Ресторантьорите твърдят, че държавата има двоен стандарт по отношение на мерките. Не са съгласни, че те са затворени, а зимните курорти и ресторантите към хотелите работят. Настояваме за незабавно отваряне на обектите ни и да няма такъв двоен аршин, както е в момента с хотели, с ресторанти, зимни курорти. От бранша казват, че едва са издържали финансово след първото затваряне, а сега са изправени пред фалити. Ние няма как да оцелим при условие, че на нас найми ни варят. Хладилниците не спирам, тока ни върви, разходи, осигуровки се плащат. Просто не виждам вече как този бранш може да оцели. Няма как с 24 лева на ден да задържим персонала да е адекватен след 3-4 или 5 месеца. Те стараха много. Едно семейство няма как да се изхрани с 24 лева. Петър и колегите му искат да започнат работа, както и облекчения в данъците и наемите на обектите. Само при нас няма зараза. Ние ли сме най-виновните в тази държава? Аз това искам да разбера. Ресторантьорите прогнозират, че при евентуално отваряне е възможно цените на заведенията да са по-високи, заради натрупаните заеми и разходи по време на кризата.